Allora, buonasera a tutti. Ciao. И така, здравейте, добър вечер на всички. Allora, questa sera è eh, meno, meno divertente di ieri sera dove abbiamo parlato di arredamento. Uh, тази вечер темата, да кажем, че е малко по-малко забавна от вчерашната, когато говорихме за обзавеждане и за вътрешен дизайн. Е Говорим вече за по-сериозен тема. Е, парлямо, парлямо ди гратачели. Ще говорим за небостъргачи. Алора, пер парларе ди гратачели, добямо аки имагинаре и титоло, Why Skyscraper? гратачели? За да говорим обаче за небостъргачи, трябва първо да, се, да вникнем в заглавието на лекцията Защо небостъргачи?

Градовете вече са ужасно загряти от тоновете бетон. И проблема più grande adesso in questo momento è la mobilità, И в момента най-големият проблем, който посрещаме е движението. Как може да се придвижваме в градовете? Allora facevo una considerazione non è un problema di Stato o di cultura, è che ormai tutte le città sono delle grandi città. И моето мнение е, че тук не става въпрос за това, къде има мегаполис, в коя държава. Изобщо не е въпрос вече за нации за държави, а всички градове са огромни градове, мегаполиси. Фино, а танто темпофа потева сембрара на утопия. А дес ормай е на реалта. До преди известно време това можеше да се счита за утопия, но всъщност вече това е действителност. Това е, ной Tutti in un posto diverso nello stesso tempo. Non <suprisa> un Perché ormai il web, la comunicazione. Cioè, io mi ricordo quando da ragazzo dovevo fare un viaggio da Milano a Roma. <suprisa> erano quando viaggio da Milano a Roma era 500 chilometri, mi ricordo. В днешно време, разстоянието се взима като mattina, o è come andare in studio la Първото да пътуване, да стигнеш до... Вече се счита за пътуване, ако трябва да отидеш до Нью-Йорк. венира София е Аз, идвайки в София, съм се едно в къщи си. Квинди, посяме да да се... Посяме да condividere o non condividere. Noi, può, ad amare o ad amare la situazione, può, ad esporre o ad esporre, come sensazione. Dobbiamo prendere atto che ormai nella società le idee si contaminano rapidissimamente, arricchendo Tutti noi, uno con но трябва да си дадем сметка, че каквото и да става, ние живеем в едно общество, в което идеите изключително бързо се обменят и ни обогатяват. Всеки един от нас бива обогатен от идеите, които го заобикалят. но e за E ci scambiamo qualcosa che sicuramente farà in maniera che usciamo da qui tutti e due più ricchi. E casualmente non parliamo la stessa lingua e non viviamo lo stesso territorio, ma no. sappiamo però dove vogliamo arrivare tutti noi insieme. Аз днес не съм тук, за да произнеса лекция. Аз днес съм тук да взема нещо от вас. Да, верно, и вие ще чуете това, което аз ще ви кажа, но ние като излезем от тук, ще сме си обменили и ще сме събрали нещо общо, идеята е всички заедно, че ще излезем всички от тук заедно с обменени идеи и заразени от идеи. Адесо, и белеца. белеца. Сега, нека се справим малко на думата красота. Помислете се за концепцията красота. Е дал кодиче естетико дела белеца, пер дивентаре синонимо ди бенесере о белеца социале. Терминът красота излезна от uh, своя контекст на красота в сама по себе си и тя се превърна в нашето uh, благосъстояние, в uh, социалният смисъл на думата. Красота вече е благосъстояние. Фрэнк Лой Райт, ке ла Io mi alzo quando divento più alto, anch'io solo a nominarlo, il più grande architetto dopo Dio. Io dico, dico sempre... Говорим за Франк Лойд Райт. аз някак си порасвам, като казвам неговото, като изобщо изричам неговото име, изправям се, защото това е най-големият архитект след Господ. Pensate che responsabilità avete voi con la vostra matita. Давате ли си сметка колко голяма отговорност носите вие Alors, само с са моли в ръка? Per Във всички случаи сте чували за неговата къща над водопада. Аз искам, обичам да казвам, че според мен Господ е минал там много бързичко. В това парче от гората той просто е преминал от там. Lì si è fermato Frank Lloyd Wright un po' di più. Ah, Frank Lloyd Wright è stato un po' più ha fatto un luogo dove dopo 70 anni dalla costruzione? място което 70 години след неговото построяване. Ci sono ancora 100.000 persone all'anno che vanno a vedere. 100 души на година най-малко да отиват и да виждат какво е направил той, да видят questo, какво е направил. Questo Questo lo traduca letteralmente, questo è l'immenso valore della bellezza utile. na Detto questo, possiamo andare a vedere cosa succede e, così, parole, e possiamo parlare delle. Possiamo parlare dei, dei primi, di quelli che eh, Stephen Hall mi ha invitato. L'architetto Stephen Hall eh, ehm, mi ha invitato a parlare alla biennale. Eh, Rem Collas, scusatemi, mi ha invitato a parlare alla biennale tre anni fa dei tall building, dei, degli edifici alti. Uh, L'architetto chi? Eh, Rem Collas, è un olandese. Re, Re, Rem Collas, hollandski ed Извинявайте, ако не. E, е, правилно, ме покани преди три години да говоря на биеналето за високите сгради. Е, абямо коменчато чекар да капире пер кейтл билдинг. И тогава си задавахме въпроси и се почнахме да се опитваме да отговаряме на въпроса защо високи сгради. Стямо парландо ди он едифицио дел 2000. То говорим за сграда от 2000-та година. Уна уна социета фалита. Едно фалирало дружество. Perché in Italia avevamo Tangentopoli. <laughs> in Italia имаше тази криза, наречеше Tangentopoli, тоест cioè, говорим Allora. A erano falliti e chiunque facesse il nostro lavoro era considerato un ladro. <laughs> drugo, se tutti, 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 allora questa società ha deciso di ripartire. И това дружество, въпреки всичко, реши да от начало. 1998. Говорим за един проект от 1998, е definito, 1998 година. Е definito nel 2000. И приключен 2000 година. E quello che hanno comprato era questo. Те бяха купили тази сграда. Questo. Ето, con, вижте, тази сграда. Con questo fronte cieco е uh, un distributore uh, di benzina. С бензиностанция и калкан, който виждате.

E questo consente di pulire i vetri senza la gru. И това позволява отвътре да се мият прозорците без да се слага м, гондола от покрива. Ако се остави лист хартия на земята, отива до десетия етаж за секунди. 18 secondi, 18 secondi se questo 10 vi fa capire questo è importante questa, questa è la lezione vera. Se, è vera se voi avete un vetro e dentro avete 22 gradi qui noi abbiamo 23 gradi 24 gradi Aco, e questo è un vetro imate no staclo, imate 23, questa facciata è a ovest fasada, è na zapad, porta una temperatura di

Кредите, ди маркетинг. Сега, много okay? много моля uh, внимавайте и идиотщините, които ви говорят за устойчивост са глупости от маркетинга, не им вярвайте. От капискано соло и От това нещо разбират само физиците? Ма, и спекулатори, quelli che costruiscono No, non gliene frega niente. Eh? <laughs> zi, Però, <coughs> Però dicono che se ne occupano. Alors, no te allora, come cioè si занимают с това? Poi produrre energia. Guardate che io non voglio darvi non ho il dono della verità. Voglio raccontarvi la mia esperienza di tutti i giorni. Сига аз не съм благословен с абсолютно истина в устата, аз ви разказвам il mio мой съвременен опит. Mi fermo molto su questo, ma poi correremo Dopo, po allora, tema. Si allora voi immaginate che produrre energia costa molto, non consumarla non costa niente. Okay. Allora, questo, se, questo doppio vetro è diventato una camera d'aria di 60 cm. се превърна в една въздушна възглавница. Въздушна камера, около 60 см широка. Дове и физици ано презо семпличаменте и тубо вентури, къде ние бяхме студиато тути а скуала. И какво направиха физиците? Uh, вие всички в училище сте учили за тръбата на вентури, просто взеха тази тръбата, тръбата на тръбата. И ларя фредда, виене портата да ларя калда върсо лалто, In, po, po, od, uh, in maniera molto veloce, e, molto e questo crea una ventilazione continua dentro. E e una continua dentro. Il vetro esterno prende 50 gradi, e il vetro interno, steklo, quello della finestra, questo qua. Tova, coeto, in, uh, prudoria, ne stacolto, prende 28. 28 la differenza per arrivare a 22 sono a 6 gradi. A a da do 22 se 6 questo cambia la vita della gente. E tova na života, na questo invece è l'invenzione del grattacielo. Questa la copiate anche voi, senz'altro. В във, във, всички, случаи копирайте го това нещо, ето тук започва вече да се измисля Perché? небостъргача. Perché? Voi avete un edificio, Защото когато имате една сграда, sono degli uffici, има офиси. Degli uffici, офиси от другата страна. И между ci sono le scale, gli i gabineti, e le sale buie. И по средата винаги има стълби, асансьори, сервизни помещения и тъмни заседателни зали, без прозорци. Dato che il costo per costruire una sala buia e una sala con la luce è lo stesso, l'edificio i... vale la metà comunque. E se noi abbiamo sala i e sala non in cui l'opera di questo non sala Allora, io ho inventato che i regolamenti edilizi di tutto il mondo permettono di appendere gli impianti o sul tetto o sulla parete. И принц езем на мондо е Бобург, центропомпидо, директоно. И аз установих, всъщност разбрах, прочетах, uh, че всички законодателства за строителството, които са по света, позволяват инсталации да се качат на покрива, да се закачат на външни фасади, на стени. най-добрият пример е на uh, помпидор. 25 anni prima di questo. Però Milano non è Parigi. I no, tubi Milano colorati. Milano non è Parigi. Tubi colorati. Allora dovevamo nasconderli. Allora abbiamo inventato questo Ine može da Abbiamo inventato questo scudo microforato. e e dietro è... alla sera c'è questo. Era il primo esempio a Milano. E il si vede è il primo esempio a Milano. Dato che la gente è stupida. Perché le persone sono Passavano di giorno e vedevano questo. giorno Alla sera vedevano questo. questo. E c'era... Oh... <laughs> Hai capito? <laughs> e

quando fate un edificio bianco, sgrada, o siete stupidi o siete bravi. <laughs> molto dobri, allora, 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 per essere questo edificio, adesso le foto sono del più grande fotografo di architettura che abbiamo mai avuto, forse al mondo. Ma che, non si più Normalmente, con un edificio bianco e le finestre a raso. Когато имате обикновена бяла сграда и гладки прозорци... Е tutto di nero. Това обикновено винаги почернява, изцапват се. Qui, когато ми дойдете на гости в студиото, поне за двама съм сигурен, че ще го направят. Vi Basta un profilo e basta. Vi kak edin profil. Questo sporto di 30 centimetri. E, vi da na 30 centimetri e questa facciata è così da 18 anni. E questa è così da 18 anni. Eh? Siamo bravi! Siamo. <laughs> <laughs> questa è la prima scala di vetro fatta in Italia, assoluta. E questo è l'absolutamente la nuovo Qui c'è una, una cosa interessante. Questo è primo, uno dei primi tall building. Questo edificio ha cambiato la faccia totale di Milano. Cioè, ha, ha modificato completamente il, lo stato dei luoghi. Tu la in categoria per il momento uh, della sgrata in Milano. Tu hai la più

È do Questo porta sotto 30 metri, porta 200 lux di luce, 200. Per lavorare la legge prevede 400, ma 400, da 200 a 400 si passa con una lampada da tavolo alla reception. И какво се получи? С тази, с тази, осветителна система получих 200 лукса долу, в където е рецепцията. По закон трябва да са 400, и, естествено слагам на лампа и ги получавам. А колеги, più... que Така, сега ще се обърна към моите колеги, които вече са с моята професия. на лампадина, суле скале. А десо кой лед суче де мено, прима нон черони лед. Камбяна уна лампадина укоре уна акробата. И Всички знаете как се сменя кружка на изгорела лампа на стълбище. На, на стълбище. Capite... Uh, Трябваше да, да си акробат. Айде сега с светодиодите и лед лампите по-рядко се случва, но иначе... Капите коза волдире метере уна скала с торта, е да направи пунктове рампа. всички лампи. Пунктове с всички лампи. Представете си колко сложна конструкция всеки път трябва да има, да поставиш стълбата криво за да стигнеш до лампата, и на всяка, всяка празалка ли се казва това на стълбите? На да. всяка кости, да слагате лампата. Представете и кости на апликацията, и кости на полицията. Вие си давате сметка за цената, която струва поддръжката на тези осветителни тела. Всичките винаги са пълни с умрели мухи и комари. Това трябва да се чисти, поддържа, да се сменят крушките. Che vedevo anche io, che sono il più alto dei nani, capite? <glie> <a> sì, <glie> Bene, con un solo punto luce abbiamo illuminato l'immobile. <glie> questo è uno show di pavimento luminoso per 14 piani che serve per accendersi alla sera. Eh, noi dobbiamo immaginare che dobbiamo sognare.

e ti accompagna fino all'ascensore. Per educazione. E, e comunque è passante per 14 piani. E così, per il 14 ettaggio, ha questa Questa è una sopraelevazione che abbiamo fatto per fare il tall building. И това е надстройка, която направихме, за да се нарича Невостъргач, висока сграда. Ил проекто авуто сучесо, е е скицо, ка вете висто сул мио либро, ке авуто. Е, ли американи ано дето, сямо фортунати, фачамо на естенсионе дел билдинг. И аз считам, че проекта беше много успешен, даже някои са видяли тази скица в книгата, която може би сте виждали. Американците казаха, ние сме щастливи хора, дайте да продължим да направим по-висока сграда. Allora, gli americani hanno provato a farlo loro. Hanno preso il mio building e ne hanno fatto uno più piccolo di fianco. E, e... poi mi hanno telefonato e mi hanno detto cosa ne pensa l'architetto? Какво направиха американците? Взеха структура, скицата на моята сграда и направиха една по-малка същата, до съществуващата сграда. Обадиха ми се питаха какво мислите, господин архитект. Е, я дай, ми фа вероятно е скифо. И аз казах, че съм отвратен от това, което виждам. No, mi fa schifo, cioè, voi, voi siete tutti pazzi. Allora, era, era su una curva e quello e che ne è nato. Ne è questo. Voi. questo è il rendering, questo è il progetto strutturale, dove io non ho nessun merito. Tuttavia, strutturiamo la costruzione, Gli ingegneri sono il più grande studio di ingegneria del mondo, che è OV ARUP. Di Londra, ma sono 8.000 persone. Ma se ce ne vogliamo che il costruttore scoprira che il Vigorese teve in Svet, nel mire teve in Londra, 8 mila. 8 mila di persone, è più facile. 8.000. mila? A OV ARUP, in inglese sono inglesi, OV OV E ARUP. È un signore, è un signore che si chiama OV ARUP di cognome ha nome del proprietario ma è morto molto morto molto molto morto e comunque è più, facile, è più facile raccontarvi i building famosi del mondo che non hanno fatto che quelli che hanno fatto questo per farvi capire che l'umiltà del non sapere fare È е molto meglio dell'arroganza di provare a fare. И затова, това ви го казвам защото м, да имаш е, усещането че не можеш да го направиш и да не се опитваш е много по-добре отколкото да бъдеш арогантен защото си мислиш че знаеш как да го направиш. Perché io sono felice di essere questa sera qui con voi? Защо съм щастлив тази вечер да съм тук с вас. Perché la speranza è che voi diventiate tutti dei защото наистина се надявам всички вие да станете големи архитекти. Un bravo è un fatto Един много добър архитект е обикновено споредичен факт, от време на време се случва. Buoni sono Обаче 100 добри архитекти правят възраждане. Ето конструкцията. Questa è stata su con tre gru. С три крана беше повдигната. Questo è l'inserimento nel contesto urbano. E tu come Guardate come è vicino al contesto urbano di Sofia, della vostra città. Guardate. V Sofia, è e guardate viste? come si innesta dentro, dando valore a tutto. Cioè, noi diceva, eh, ve lo voglio leggere perché. е importante. Сега искам да ви прочета нещо по темата. Вижте, вижте колко хубаво се вписва в една съществуваща градска среда. И сега ще ви прочета нещо, защото читам, че е много важно. Ви лего на фраза, ке коношерете. Със сигурно спознавате. Ве ла раконто. Ви лего на фраза, ке коношерете. Със сигурно се знаете това, което тезоро. Е, дице, нон камбиаремо май ле козе. Никога няма да променим нещата. La realta, като се борим с действителността. Съществуващата действителност. Per qualcosa, за да променим нещо? Un modelo, renda la obsoleta, трябва да построим нов модел, който да елиминира старата съществуваща действителност. Noi che vedere. Ние трябва да станем промяната, която искаме да видим. Mahama Gandhi. Mahatma Gandhi. Basta. Eh, no, e chel, no, no, si, adesso fermatemi go... perché mi Scurro. sono montato la testa. Spremate me, spremate me, ho è importante, questo scudo. Questa uh, è importante. Questo è Questo è Questo è importante. Е la stessa lamiera che abbiamo usato nella nella parte posteriore. E същия принцип на пробита ламарина на плоскост, която използвахме в задната част. La dimensione dei buchi Размерът на отворите в ламарината е преза да ле ленти, ке узано и доктори оптици, пер корегира ла виста, пер ведере ги ерори да ла виста. Е като размер от точно това, което използва точните лекари, които слагат лещи за корекция на

Guardate il contesto viste, viste e guardate come vola. E, abbiamo cambiato la realtà. Nye, Tutte le case di tutta la via da questo momento costavano mille euro in più al metro quadrato. всички сгради, всички къщи на тази улица от този момент нататък, от както се появи тази сграда, струват вече с по 1000 евро на квадратен метър по-скъпо. да метри? Това е козирка от 16 метра. Е, е да Копирано от uh, къщата на водопада, разбира се. Roba che avevo qui tutta la vita, Цял живот в сърцето <laughs> съм си е носил. Еко, което сте лестро версионе, ето ви е, издатината, която виждате. Видете как се вижда небето? Да виждате ли как се вижда небето? Да фуари е една ламиера пиена, и да дентро е мондо. Отвън виждаш една ламарина, а отвътре виждаш целия свят.

ed è protetto dalla lamiera per il caldo perché è tutto di vetro, quindi salendo. Ma io non volevo, cioè, io non devo esibire niente, non devo dimostrare niente. Vuoi che veda uno in mutande che va su e giù, avanti e indietro? Che mi frega. L'importante è che lui veda fuori. Uh, Frank Lloyd Wright ha insegnato che le case si fanno da dentro a fuori, mai da fuori. а дентро. Okay. И така, както учи Франк Лойд Райт, аз също, а, в смисъл, не мога да не се изявявам като екзибиционист, който нали, да покажа в стъкленията сансьор как някой ходи по гащи, изобщо не ме интересува. Няма никакво значение отвън какво се вижда. Много е важно отвътре какво се вижда. Както каза Франк Лойд Райт, къщите трябва да се строи така, че да можеш да виждаш отвътре навън. И дето му танде малено ладето. Казах, казах. Казах гащи, но тя не го каза, каза, каза. E questo è come si presenta. Eto, viste, Questa è la scala del corpo nuovo. A na guardate, guardate la luce: viste, scelta, sotto 35 metri 3... ci sono delle lampade, na 35 metri na, na dolore, ima lampi. vanno su una parete bianca, te, una arrivano qua. Стигат до там и се връщат 200 лукса на бюрото на секретарката. Ето ги. Това е стената, това са светлини, è... това са лампите и е... се вижда стената. È това е терасата външния. Парландо и sosteniбилита, Парланддо е важно, importanteе, което. пой да поведрете кое коро уреста.Чвидите, че послеще се за бързамава не много важно сига да се си говорим за устойчивостта. Един глупъв архитет. Абра бе инвентато на пенсилна. Щта ще да направи ед един балконе на пенсилилина? Навес? Навес, еко. Еко кози Ера кози. А под този навес можеше да си опечеш пиле, защото със сигурност щеше да става по 200 градуса. И аз затова построих моя навес като щупен, за да може оттам да преминава въздуха. Е, Точно щупен. Exactamente. щупен. <laughs> Guardate l'estroversione che c'è. E questo Third Millennium Square, questo è un disegno che noi abbiamo fatto nel 2004. Presque per 2004, rifare... tasi... la accanto alla piazza. dei Miracoli a Pisa? la piazza na čudesata v Pisa.

sul Corriere della Sera, che è il giornale più importante che abbiamo in Italia... in no, in Italia, Corriere della Sera... ha detto, c'è un drogato che sta cercando di rifare la torre di Pisa. Beh, si sono convinti che non era vero... Eh? Questo è come... come è fatto un grattacielo che sia in acciaio o che sia in... Eh uh, cemento армато? Независимо от дали е на стоманена конструкция или е на бетонна конструкция? Ovviamente in cemento armato, costa meno. Железобетонна конструкция, която естествено, е естествено по Е по лесно е да конструире. И е по-лесна за изпълнение. Факт, qualche imbecille qui li costruisce <laughs> че има кретени които така ги правят. Навсергач. Навсергач. No, това е шега, uh, това е шега. Uh, uh, è avere un nocciolo centrale e un controvento, cioè una parte che bilanci. Quando il grattacielo è troppo snello, si deforma. Защото когато okay. е много тесен на allora, че той ще се деформира. Като най a или лампа, той има нужда от център. E е има нужда от някаква come so, come отвора, come за да не Due, e una как, una, как, е, как, се създава столче с три крака? Okay. един крак е отпред и другите две го поддържат отзад.

Квазитути, приятели. Квазитути, приятели. Оно, мичисимо, е Даниел Либескинд. Ние, тези, които се състезавахме в този конкурс, почти всички сме приятели. Почти, почти всички. Оно е Даниел Либескинд. Оно е Ричард Роджерс. Ричард Роджерс е другия. Рафаел Монео. Е, И аз. Е, отровато на монетина, порта фортуна, е овинто. Аз тогава си намерих паричка на земята Явно ми донесе късмет. Спечелих конкурс. Даниел Ливинскин става джа конструендо ин къст ареа уна едифичо пър и комуне. Но в същият момент, точно в, този, в тази зона на града, Даниел Ливинскин вече строеше една сграда за общината. Алоа... Ил комуне ми а детто, ма ги фачамо фаре и тогава общината се обърна към мен и каза, добре, да на него ще му оставим само тази общинската сграда, кметството ли да направи? И дето, мета per uno. Lo и аз тогава им казах, не, нека да направим заедно един проект, на половината аз, на половината той да, да бъде общ проект. да e И <laughs> to... така той стана един от моите най-добри приятели. È Това е зоната. Това са зоната. Това е зоната. Queste sono le case per abitazione dove vivono le persone. Questo è come sono costruiti i grattacieli? In questo caso il nocciolo interno non c'è più e ci sono queste lame, oh, scusate, ci sono queste lame... Ето вижте che как конструирах uh, как Тук uh, e nebos... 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 erano... вече нямам център, а използвах тези плоскости, uh, които са. Сидат чеке. тъй като те са като калкани. Abbiamo inventato questi grandi bow window? Ce ne sono molti, non solo questi, ovviamente. Има uh, много такива, не само тези, които виждате на снимката, Из, измислихме e... такива прозорци. Non c'è niente di più bello che essere protetti in casa. Di essere fuori dalla casa. Uh, издадени прозорци. Няма нищо по-хубаво от това да се чувстваш много сигурен в къщи защитен, пък хем да стърчиш от къщата си навън. Ви рекордате си през средновековието? на Мъжете, които са кретени, ходеха на войни. Ле донне ставано ин каза су деле панке, Guardando fuori dalla финестра. Докато жените стояха винаги на едни миндери пред прозорците и гледаха какво става навън. Questo è lo stesso concetto. Това му е същото концепт. Принципът е същия. Eh? Така че тези прозорци са изнесени отвън, за да могат да наблюдават. Гвардата. Вижте. Кой панели солари? Слънчеви панели. Questi erano altri tre, fatti tutti in uh, fatti tutti in, Reinsing, in uh, scusatemi, in acciaio Corten. Acciaio Corten è un termine è tecnico. Sì, sicuro. stumana forse Corten, te se ne prevenì. Questo è un centro commerciale con tre grattacieli sopra per 300.000 metri quadrati. 3000 квадратни метра търговски център с три високи сгради. Което е, скузате, да Кабо и Дирвик е Истанбул. Извинявайте, ah, okay. забравя да ви кажа, тук сме в Истанбул. Тути е тре кон лелипорто сутето. Тути е тре кон лелипорто.

E ci è un problema per questo progetto. E questa è la piazza. E tu hai appostato a Sotto c'è il centro commerciale più grosso di Istanbul. A Odo, se possiamo stare, è il Nagulej Mehtar Goski Center di Istanbul. Questo è un building fatto a Milano. A tu vai a Nasgrad a Milano. Eh, anche lui molto alto. Ed è a 30 metri dal Duomo. Тази yes, града, която е доста висока, се намира на 30 метра от катедралата Дуомо. Allora, c'erano due possibilità. Имаше две възможности. Il developer, non so come si dice il developer, lo sviluppatore. Разработчика, или не знам eh? как му казвате, developer, developer. Non avrebbe mai più venduto questo building. Ah, investitore. Investitore, nic andamo se ne можеdo prodotte poverci tasi sgradi. Investitore. se si è fatto male, ma eh, eh, non avrebbe mai venduto. Due, io che sono abbastanza famoso, vivo anche dell'invidia di quelli cattivi. Сега, аз първо, първото е, имаше две причини. Първото е, че той никога нямаше да може да продаде наистина тази сграда. И второто е, че аз Абребе... някак си живея от завист към лоши, от лошите. си, е, как са завис... себе се си фато, un gesto importante. Sarei finito sul Corriere della Sera, sul giornale, avrebbero detto questo pazzo vuole trasformare Milano. Allora е, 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 difícil, е, бере, е физкарен, симе. Аз много бих искал да направя някакъв добър жест, но щеше да свърши много лошо историята. Ако бях направил такъв жест, щях да свърша на първите страници на вестника, като щяха да пишат, че един е, ненормалник иска да промени сърцето центъра на Милано. Не можеш едновременно да пиеш и да свириш с уста. И то. È a 30 metri dal duomo, ma a 10 dalla Basilica del Bramante. Even che 30 metri dal duomo, se ne mira 10 metri dal basilica del Bramante. E allora abbiamo disegnato questo. Deci, questi sono dei pannelli da un metro per un metro. Tutti bucati come quelli che avete visto prima. Ma che questi perforirono? te non posso copiarmi ovviamente. Però hanno i colori dell'autunno di Milano. Milano ha due tipi di colori: grigio chiaro e grigio scuro. Но са боядисени в цветовете на есента на Милано. Милано има два цвята светло-сиво и тъмносиво. сиво ако вие сте гледали филма «Манхатън» на Уди Алън, а вистъп Бянко и е Неро. Vedi преди всичко pre bianco La fotografia è bianca. Milano è grigio chiaro, grigio scuro. Tukato Milano è e Però abbiamo degli alberi, tre alberi. Noi abbiamo tre <laughs> Milano, se ne E durante. No, non è vero, ce n'è tanti, ce n'è tanti. <laughs> dure, dure, ima, ima gioco, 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 gioco. <laughs> eh, ma gli alberi in autunno cambiano colore. E takà, -se senta, allora io. Цветa.

И тогава реших да ги отварям тези панели. Кози. априрне 4, 6, 8, 4, 6, 8, костава уале ке априрли тути кол компютър. Да, да ги... Цената на това да отварям през 4, през 2 или през 6 прозореца струваше толкова колкото да се направят всичките отваряеми. E allora не е venuto questo, че Milano. ha ricevuto immediatamente e ha chiamato Breathing Building, l'edificio che respira. Uh, e intaka se pojaviv in Milano momentamo krasakh sgradata, sgradata koto dishe. Così quando è chiuso. Eto, vižote, e to vizhete per... kogata sa se Vedete che è un albero, le foglie Vi, che volano. Li, e listata na Questo è tutto chiuso. E to go vizhete, sgradata tsialata zatvorena. Vedete che è un cubo molto rispettoso. Poi, per Aspetta, non arrivare dato che sono andato a scuola e sono anche, educato, sono, a scuola, sono anche educato, non potevo arrivare con questo di fianco a questo. Естествено, не можех да стигна с този цвят до цвета на съседната сграда. Alors, ho parte bianca, и затова инвентато бянка, и за това, Създадах тази бяла рамка, която да ме отдели от съседната сграда. Кози е оперто, квази? Ето, виждате, тук почти всички

E la è stata venduta con milioni di euro. È stato venduto due mesi fa, un mese e mezzo fa, a Heinz, un grosso gruppo per in di investitori. mesi, Investitori. Un americano con 50 milioni di euro. E poi hanno detto che gli americani investitori Heinz hanno venduto 7 milioni di euro. Questo mi hanno insegnato quelli di Arup. Che questo lo dico a voi, lo dico in inglese credo che lo capirete tutti. Good architecture sale. E il mio caso in inglese che che good architecture sale. La buona architettura paga sempre. non uh, è because we are talking about skyscraper. maybe we Тъй uh, yes, uh, като на... имаше въпрос дали има от вътрешността на сградата снимки, но тук за днес говорим за... за лицион, eh? Вчера, като приключих лекцията, Трябваше да отидем до туалетната. Но има едно преченце от лекцията от вчера, което no, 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 ще подаря на тези, които ще придадат и утре. Но наистина ще е добър подарък, вярвайте ми. De la, de la Просто в края на вечерта утре. E и тогава ще видите и вътрешността на Qui тази града. Тук Сиберия, в Новгород. Tutto questo in Novgorod, dal Vok Un master plan per 800.000 persone. E tam travezhda da napravim edin proekt per 800.000 persone. Fate conto che c'è il più grande parco del mondo? Tam è parco, mondo, parco, parco, il più grande parco del mondo? Parco del mondo. New York, New York Central Park ha 131 ettari. Нью-Йорк, Централ парк в Нью-Йорк, има 130 хектара площ. Този е 911 хектара. <laughs> Сега e ще видите. Dentro, dal И там има представители на всички, без изключение, si растителни видове на това, което расте in по планетата. В момента правят инфраструктурата. Сега ще видите. Momento all'embargo, ma se la che ha già fatto nel moscovai, ma e l'economia. Economica teme è dosta. Sle questa è l'area e tu viste, è... Questo, questo è come abbiamo costruito. Qui c'è uno studio spaventoso di 200 persone che parlano di temperatura, mobilità. Transfer, I grattacieli sono la vera risorsa perché non si muovano o si muovano meno possibile le macchine. Quando sei in un grattacielo e hai il centro commerciale, la spa, eh, tutto quello che serve per vivere, tutti sposti solo verticale. Тук е чудовищно съсредоточено абсолютно всичко. Небостъргачите имат тази идея, че всъщност ти се движиш възможно най-малко настрани и най-малко употребяваш автомобили за движение, защото имаш всичко вертикално. Търговски център, спа център, абсолютно всичко може да бъде, освен мястото, където работиш, no, всичко ти е там. Но no, си si e, fara... И никой не се качва вече на автомобила си. Не го защото съм много Ma farete in tempo a vedere i grattacieli collegati uno all'altro con dei nastri trasportatori. Farete in tempo a vederli perché Stephen Hall e, ehm, e Rem Kolas stanno già disegnando a Pechino e a Shanghai dei quartieri interi dove ci si muove solo per via aerea. И вие ще видите непостъргачите, които ще са свързани в високата си част и ще го видите със сигурност, защото вече в Шанхай и в Пекин тези двама архитекти, които той спомена, конструират, създават проекти на тези, които само на височина ще се предвижват. Нищо по земята няма да се свързва. Questo è un impianto che ви fa vedere come sono, ma la cosa che volevo farvi vedere di cui sono molto orgoglioso sono questi due grattacieli che sono dello Stato sono dello Stato che sono dei fogli di acciaio che corrono da 600 metri fino a terra e accompagnano per riparare dalla neve in tutti i posti dove viene ricevuto il pubblico e 600 метра са дълги ени ламаринени ленти, които се придвижват из цялата сграда, освен това, са изнесени да, като навеси. Да, когато вали дъжд сняг, да са хората, които влизат в тези държавни служби, Ви да си са ва, защитени от. Сива 40 гради. Тук говорим за температури от минус 40 градуса. Е, е сфера? А тази сфера, която виждате. Е проектирано е вече всичко. che dentro da sola è 220.000 m2. Samatta, da dentro è 220.000 m2. Dentro ci sono due alberghi. Вътре има два хотела, търговски център, голяма зала. Едъ е ун посто пър андаре ала Доменика Това е място да отидеш в неделя с децата, да ти има на дума. Да, и номе, ке ляно дату й руси, ела лоро Глоб Таун. И тази сфера даде името, руснаците си кръстиха така гради. не съм казала сте те кръстиха Глоб Таун. Тези, късто пе ето, това е спа центъра. Че е на Марина. Еколо. Ето, вижте тези ленти. Има и пристанище. Глоб Таун. Това е в Истанбул. Тук пак сме в Истанбул. Това е хедкуартер на една фармацевтика. tu centrale centralata una farmaceutica compagnia E adesso parlandovi di questa, qui c'è l'auditorium. Ecco, vedete la sala. Uffici. Offici. Facilities, quello che succede ed è questo. Adesso eto è, eto è Vi racconto adesso davvero datemi 5 minuti? Sì, datemi 5 minuti da vi Perché vi insegno, se posso o condiviso o non condiviso? Защото ще се опитам да ви науча, не знам дали ще го приемете или не. Il bello, il di un какво е хубавото и какво е лошото на един небостъргач? La mentalità comune ormai immagina che un grattacielo sia una bottiglia. Uh, гражданите, обществото считат, че какво представлява небостъргач? Една бутилка. Si в която вътре се движат някакви хора. Una scatola di vetro. Kutia, più alta, meno alta, con una forma, con un'altra forma, con... ma è, una, è un bicchiere, è una... dentro si muovono delle cosine che siamo noi. più po poniska, non ha alcun significato. si è poi bella, non è poi ne è, ma... è, po è, po è alienante, è...

и тук трябваше да се сложат някакви защитни... Пери ви За По По причините, които siamo... кои си говорихме... 160 mm, говорихме преди това. Тук обаче говорим за 160 метра височина и трябва нещо да спира слънцето. Allora, abbiamo, imagine, le twin tower. И тогава в uh, къла ми дойде колите близнаци. Когато si хората скачаха от прозорците. Allora, detto, forse possiamo immaginare che questo ha l'immenso valore della bellezza utile. Пак се връщаме на това, което беше казал. Безкрайната стойност на полезната красота. И e allora abbiamo immaginato vedete questi? Тогава решихме да създадем, представихме си. Sono ogni metro e novanta. Всяко, всяко едно е на височина метри Anche io, che sono 1,72. Con l'alzo nelle scarpe, come Berlusconi, divento 1,75. <ride> ma alzando il braccio faccio 1,90. Se no. prendo una cintura e scendo lungo un cavo, posso scendere da 160 metri fino a terra. Io non dico che le 500 persone che ci sono si salvano, mm. ma se ne salvo tre, Una cosa buona. Защо така е направено? Ако си вдигне ръката, винаги ще стигна до 1,90. Ако се свържа, ако се сваля колана и се закача по същия начин, ще мога да се впусна. Не казвам, че тези 500 души, които живеят вътре, ще се спасят с тази структура, но и трима да спася благодарение на тази структура, ще съм щастлив. Моята мечта каква е? Цял живот си мечтая за това, откакто ме има. Io... Vi ho raccontato ieri che sono rimasto orfano a nove anni ed è una cosa che mi ha ferito molto. Il mio sogno è che eh, quando un genitore che lavora qua dentro passa col proprio figlio di fianco e, gli dice, e lui orgoglioso gli dice: Papà lavora qui. Моята мечта е едно дете, когато хванато за ръка от родителя си мине покрай сградата отвън и детето да каже, ето, татко работи тук. Ола, вора, qui. Или работи. Ола, тук. Ола, вора, qui. Или работил. Но, но. Фа веде е затаменте е no, no, а... да види. Няма нужда да преброи прозорците, на които му е казано, че е офисът. Ще каже: дичева, не, не, ето точно там ще бъде. И така, както е казал. Дичева, Frank Lloyd Wright ancora, era convinto che l'architettura fosse una, forz, una sorta di crociata a favore della civilizzazione dell'uomo. Uh, Fuori dai conformismi e dalle mode. Iz izvân modata, izvân a favore di un'architettura democratica, E' una democratica architettura come espressione della dignità e del valore dell'essere umano. Che tu e Allora voi capite che il nostro mestiere è dare dignità alle persone ogni giorno. Questa è, è, è la nostra missione. La nostra missione è far sentire tutti importanti.

Форма our shape us. създаваме форма на нашите сгради след което те дават на нас форма Voi dovete immaginare che ogni progetto che noi facciamo non è fatto per uomini da batteria come gli allevamenti dei polli да, давате си сметка че проектите на сгради които правим ние не са създадени за хора които са на конвейер като примерно dignита, за животни La dignità crea amore non crea violenza non crea non crea рабия uh, rabbia e uh, Достоинството на хората създава любов, създава uh, разбирателство, не създава uh, агресия и завист. Guardate. Гледайте. Гледайте. е ла скала. Ето вижте стълбата. 160 метра. 160 метра. Io non lo farei, ma piuttosto che buttarmi fuori. Cioè, няма да, не искам да хвърля по тази стълба, но вместо да се хвърля през прозорец, може вижте я по Questa è е una scala appesa molto bella. Tu volevi vedere gli interni, questi sono straordinari. E tu, е е Questa scala non appoggia per terra, quattro tiranti. На четири, на четири обтегача. Никъде не опира в земята. È dove le persone, la И, има изложбена зала. Там където работят хората, това, това е една от колекция от произведения на изкуството. Кои дове манджано? Ето ви менсата където идат.

Quelli che lavorano qui portano le famiglie a far vedere dove lavorano. È gente che quando abbiamo costruito guadagnava 500 dollari al mese, 1000 dollari al mese. Nessuno uh... ha una casa come questo posto dove lavorano. Mm. Portano i bambini, portano le famiglie a vedere. Това, хората, които работят в тази сграда, получават по 500 долара, максимум по 1000 долара. Те не живеят в къща, като подобна дори на тази, в която работят, но те водят децата си с гордост, показват къде работят. Те са горди, че работят в такова място. Вардате. Вижте. Вардате ли ашенсори? Вижте асенсорите. Видете, това е una... Стека ди ветронеро. Това направили сме тази лента от черно стъкло. Perché dove metti le mani? Защото винаги където се пипаш с пръсти. Dopo due mesi lo devi ricostruire. След два месеца трябва да махаш каквато материя да сложиш. Qui vengono con le valigie. Le valigie normalmente si appoggiano al muro. Uh, идват с куфарчета, Куфарите винаги ги опираш, чантата я е опираш до някаква стена. Allora, tutti al muro.

архитектура и интерни. Това което ви казах вчера, за който беше вчера тук. Говорихме за вътрешна архитектура, Интериор За вътрешно декориране. Визуал allora, и стейдж. Алора, имагинате, ние имаме фатал архитектура. И представете си, ние създадахме архитектурния проект. Архитектура и интерния фатал което. Вътрешният дизайнер направи това. Май визуал, а фатал, май визуал,

Tony reign Guardate questa scala come è leggera. Viste con quella che t'as Guardate come è leggera. Guardate. Visto, visto. flying on the sky. l'auditorium <laughs> with a skylight.

come che verticalna Dove ha speso una fortuna per tenere le piante sui balconi dove quello del settimo piano deve potare la pianta di quello del quinto È una roba qui il verde viene giù dal tetto Recuperiamo l'acqua Facciamo l'irrigazione polivamo tutto

Ето за първи път, когато ви говорих за това какво представлявате му стрегачите. Тюкан... и балкони, ансике перкози, соно перкози. За първи път балконите вместо да са надълго, са на... напречно на... на в дължина е на questo, сградата. Това chiamava... съм го копирал от Корбюзие. кемава променад архитектурал, паседжата архитектура. Това е архитектурната разходка. Expo, questo, questo ve l'ho portato, è la Fiera di Mosca, un concorso mondiale che abbiamo vinto. Siamo Arrivati in finale con uno studio tedesco che si chiama Von Kerken. finale È la più grande fiera del mondo. Qui abbiamo copiato fuori dalla Fiera, Park del Citroën. Паркът си Ситроне е парк от Париж. Тук сме копирали извън, извън, самият павилион. Вижте, сме копирали от един парк в Париж. Allora, io sono la prima volta e ho pianto. път, la първи път <laughs> като отидах, се разплаках. се сълзи по бузите. Il prato era leggermente inclinato. Защото а, полянката беше леко наклонена. E lungo, e lungo lo spazio della pausa di mezzogiorno. И по, и по време на обедната почивка. Tutti erano sdraiati nel senso dell'inclinazione всички лежаха так, под наклон на поляната. O per il sole. Или да се пекат per, на слънце. leggere. Или да си четат. Ma inclinati così, non così. Quindi era incredibile con la testa già in ordine. Allora, Беше направено така че да могат главата им да е като на възглавница, подредени точно по. Allora noi abbiamo И ние тогава решихме, тези хиляда пътечки. А секунда ме джирае соле, еране инклинати асеконда дико ме соле. И ги разположихме така, че да могат да се ползват във всичките... Преселият ден награяне на Слънцето да може да се ползват. Анк' е късто прожет е фато кон Аруб. И този... Аруб. Аруб, секунди приима. Да, пак работихме с Аруб. <laughs> e И ето ги тук, небосъргачите. И ето ги тук, небосъргачите. hanno la facciata, questo è importante per voi. Ecco, ora sì, è per, na pezzi, allora, è, interessante per Azi, credo, è interessante anche per i miei colleghi. Abbiamo preso le lastre di vetro Vzechme, da, da 14, mm. Vzechme, uh, stacla, 14 mm, le abbiamo accoppiate col forno e diventano lastre da 60-50-60 cm.

Staccate una dall'altra e dietro ci sono le finestre. E dietro ci sono le finestre. È straordinario perché è un enorme frangisole. Questo è... Questo è così che scompare la E porta dentro tutti i riflessi della luce di tutti i colori dell'iride. E... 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 Fatto a Това е също в Истанбул, друг. Трябва да че не са най-дъхиери, не са най-бутилки. опитваме се да не направим нещата да са чаша пълна с нещо или бутилка пълна с нещо. Тук също сме в Истанбул, търговски център с небостъргач. Ah. Не кръстихме червената точка, но трябваше да сменим името. Perché Red Dot in turco sono le case di защото на Тур, в Турция така се наричат бърдаците и са публични за домове. И сега вече наистина на края. che ha seguito questo signore di 30 anni, che, e, di cui vi ho parlato ieri. E' un progetto è stato uh, allora, lavorato da uh, questo 30 anni, per allora, ho parlato ieri. Che ieri ha compiuto 30 anni. C'era stata una per eh, Il cliente ha fatto un concorso, dove eravamo noi, eravamo eh, uno studio, eh, era... Come si chiamava John Dopo un concorso, ie vi olandesi. John Hawkins, inglese. Che è il quarto studio inglese dopo Foster, Rogers, Hawkins, tra i primi 4 in Anglia. E dice voglio fare 5 grattacieli da 160 metri. E tu progettiamo 5 небоскреба по 160 м. Questo è interessante per voi per vedere la struttura. E tu vi state, pur me, molto interessante da vedete struttura? Tutti appartamenti da 50 metri quadrati. Всички апартаменти по 50 квадратни метра. 600 per 600 апартамента на небостъргач. 3000 3000 апартамента за 5 сгради. Detto, <laughs> Аз му казах Боже, то какво е, пушил сутринта на кого ще ги продаде всичките тези еднакви сгради? Noi, publica, и при едно И обществено обсъждане. Abbiamo vinto il concorso. A questo punto, a questo punto il cliente si è alzato. E, precludi, eh, stana, e ha detto, vi ho raccontato una bugia. Stane e dice, vi una vi. Importante e ha detto, il premio. vi ho raccontato una bugia. Ho no... ma no, vi no, No, guai. No, poti per forza. Allora, allora eh no. eh, ha detto, io devo fare delle case per i poveri. Devo fare delle case, a Mosca si vendono le case da 8.000 euro a 60.000 euro a seconda di dove sei messo. А метро квадрат. В Москва цената на къщите, в зависимост от зоната на града, от 8 до 16 000 евро на квадратен метър. Io devo a евро. Аз трябва да продам тези апартаменти за 2000 евро. Allora io sono tornato a casa. No, io non sono neanche andato, è А uh, аз не вонтидах на това нещо, един наш колега Leopardi беше. E, ho pensato che avremmo fatto le case di Un pannello prefabbricato una finestra, un pannello prefabbricato una finestra, e... un pannello prefabbricato una finestra. Le case del regime. Cosa vuoi fare? E che per questa cena, noi dovremmo fare un pannello, pannello, questo Allora, senza balconi, ovviamente. Hmm? Niaque uno, neanche una finestra. Tutto, Nish. uguale. Mm. 2.000 euro al metro quadrato. Quando hai comprato la terra, hai pagato la nostra come si chiama? pagato? pagato, pogato. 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 noi? no, prima di tutto potio noi poi compra no, terra poi na <susurra> e... no, non lavorate mai gratis vi. eh. No. Ništo gratis non lavorate mai gratis gratis si danno consigli al bar solo i consigli al bar sono gratis niente altro <susurra> mai <susurra> <Nikoga>. mai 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 allora è venuto questo Tu è il risultato Милано. Allora, И e... така, ние какво почнахме да мислим тогава в Милано, като се върна колегата? Ето ги, петте сгради. Ero disperato. Бях e, отчаян от това, което... Allora, allora. И тогава си зададах следния въпрос. но на архитектура? Защо един път uh, изкуството не вземе да помогне на архитектурата? Allora io conosco il più grande artista, forse, al mondo che usa la materia, usa la calce, il gesso. Io uh, credo che conosco uno dei migliori, secondo me, nel mondo, maestri del gips, che lavora con il gips. <gibs> <gibs> yeah. e, e, no, no, e fa, fa la, le pareti intere, poi le taglia e uh, esce il colore.

E dato che uh, ai confini della fantasia c'è il genio. <laughs> <laughs> lui ha detto va bene. <laughs> mi detto, <laughs> quindi a loro ho capito che il whisky l'aveva bevuto lui. <laughs> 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 La pianta è rimasta uguale. Questi erano gli edifici come sarebbero diventati sotto regime. <laughs> какво би станало, ако го бяхме направили в онзи режим, в който трябваше да направим сградите. е Ето, така ще да изглеждат тези блокове. са дизени? А това са първите рисунки. Уна, жалла, джала, Жълто, червено, неро, златна, e una черна и синя. E una Questi sono i primi disegni nostri. fatti insieme. sono sono gli originali. eh? sono i primi nostri. Questi sono i nostri. Questi sono i primi nostri. Questi sono i primi. Questi è i primi. Questi sono i primi. Questi sono i primi. Questi è i

ha fatto il progetto noi riceviamo. È, è abbiamo ricevuto almeno 50 lettere di quelli che hanno comprato qui, I 50 metri quadrati. I <trati> I 50 a colori, a a 50 lei, con scritto, lei ha regalato la felicità a me e alla mia famiglia. Uh, mi allora avete capito cos'è il vostro lavoro adesso? Signora, capite qual è la vostra lavoro? Questi sono i quadri di Arlati e questo è un interno di una reception. Pensate 2000 euro al metro quadrato con delle reception così. Questo è uno delle recepzioni di sotto nel blocco. Prendavate come si ha un appartamento per 2000 euro на metro quadrato? в Москва, in Mosca, ma avete una reception. È inutile dire che questo qui è stato pagato dal cliente. Eh? Non, non è nei 2000 euro. Bisporno, queste quattro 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 48 ore. Значи, ако някой от вас реши наистина да работи mm -hmm. като декоратор, ще се намери работа за 48 часа. Ма гвардате ла джоя дел колоре. Не, вижте радостта colore... от цветовете. Вижте радостта colore от цветовете. Колоре е леспресионе дел анима. Цветът е израз на душата. No? Не можеш да си тъжен, когато го видиш. Lo diceva Кандински, е? Това не е моя, нали? Кандински го е <laughs> казал. Ma guardate le porte di casa! Гледайте входните врати на апартаментите. Ogni condominio ha... Guardate, queste sono le porte d'ingresso. Di ah, attenti, questi non sono rendering, queste sono fotografie. A, avete inteso che queste non sono progettoni, queste sono foto della realizzata opera. Eccoli. Queste sono quelle vere. Ecco, questa è una foto delle esistenti edifici. E, questa è quella rossa. Questa è la rossa Questa è un'opera d'arte. Questa <truzzi> naissima, è Entro la fine di quest'anno entreranno nel Guinness dei primati. Do come l'opera d'arte abitabile più grande del pianeta. като най, uh, най голямото произведение на изкуството, в което се живее, най-голямото такова на планетата. Cioè, Защото обикновено произведенията на изкуството са много важни и красиви, но никой не живее в тях. И e, che ogni pannello не забравяйте, че всеки панел è un'opera d'arte di Mario Arlati che non si può vendere. È, всеки, вся, тези фасади е è шедьовър на Марио Орлати и това не може да бъде продадено. questo pezzo entra nella storia dell'architettura del mondo. Според мен това нещо ще влезне в историята на архитектурата, световната история на архитектурата. con le luci Ето вижте, с присветнати лампи и с призагасени лампи. E voglio farvi vedere una cosa rapidissima. И нещо много бързичко исках да ви покажа. Един ми е писал, че синът на този, който писаше письмото, за това, което ви говорих преди това, осемгодишният син на този човек, ги е казал, папа, каква е нашата хора? И той му е черното къде е тази черна неравенка? Не, мисля, че това е много важно. Questo invece è l'ultimo grattacielo che stiamo facendo a Salerno, vicino a Napoli. E, chiamato, e questo è il grattacielo più all'avanguardia, forse difficilmente paragonabile al mondo, per uh, sostenibilità, produzione di energia e differenza. E l'hanno chiamata Welcome Tower, la sì, torre del benvenuto. Uh, ne se a Salerno, vicino Napoli, processo di na realizzazione di questo eh, progetto. Считаме, че това е най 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 авангарднията сграда в момента в света, от гледна точка на устойчивост, пестене на енергия, създаване на енергия на самата сграда и се е кръстили uh, сградата на добре, дошъл. И от тук да казали. Абсолютно си. Което е първо скица? Ето е първата скица. Фатина Ерео. В самолета я надрасках. Това е как въвелевахме да фареме да, Джа, мислявахме на мерчандайзинг. Бяхме толкова напред, че бях нарисувал схема на тениската, която ще продаваме, когато пуснем <laughs> сградата. Гледате, ледате. E пиша всичко, дати, всичко. Гледате формата. Виждате формата. Виждате, че не са номай бутилки. Виждате ли, че никога не правим бутилки?

Архимед измисля тази система от цел гледала. А инвентато деги спеки. Имедзо че е он каптаторе дикалоре. А в средата слага уловител на топлината. Колегато деги туби д'аква, дираме. Които се свързани със сметни тръби? Come riscaldamenti sotto i pavimenti? Които са тръби пълни с вода, също като поново попление. Esattamente, esattamente lo stesso principio. Направихме абсолютно същия принцип, абсолютно същия принцип положихме. То в in un Всичко влиза в един акумулатор. Ситамута и енергия. И това се превръща в енергия. Uh, Коме li abbiamo usati questi petali? Как из как използваме лиценцата на деталината трите? Ли да балкони? Първо, използвахме ги да ги направим парапети на балконите. La parte sopra i balconi, това кои зреката над балкона? Ed è il tower, con la barca, и веднага така получи името на сградата Добре дошъл, защото като се приближаваш с лодка от морето. Quando arrivi да 20 миля От град 20 е Tu vedi il riflesso, è come un faro, si usava una volta e, e, e pratica od Ma, far nel terzo millennio no, far. adesso vado avanti Eto. questo è l'accesso posteriore perché pa, mai pot. avrei disegnato una torre di questo tipo per Salerno senza immaginare che tutti potessero usarla И аз имам нещо, което искам да кажа. Никога не бих и помислил да направя проект за такава кула в Quindi, Салерно, която да не бъде достъпна за абсолютно всички. Комерциале, търговски център, отел, хотел, резиденция, жилищни сгради, жилищни помещение и, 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 и обществени търговски сгради. Тъжените интра да кои, е Ще влизат и отпред, и отзад. Две чеси сепарати, ovviamente. Има два входа, абсолютно Se Questo è 190 metri. 190 metri. Ed eccola qua. Viste Fronte mare. Tocno Guardate, Ed... e questo, Glediate. È... Glediate. questo è un taglio come un pesce, come un pesce martello? E, uh, gore, kato, uh, utvor, perché, perché io in questo ristorante volevo che tutti potessero vedere il mare. Se lo disegno così. Сано исках в този ресторант, който влезне, абсолютно всички да могат да гледат морето. Ако го направиш стандартен, Se ще имат 10 così. маси до които от, Se ще може да се вижда морето. Ако е в такава посока направен, те маси, които ще са вътре, tutto. ще виждат морето. Le maliette, capelini, tutto. Така че за ви казах, че съм замислил да продавам тениски и шапки за тази сграда. не е emergency. И наистина това не е, не е просто за, за показност. Това наистина е необходимо e adesso, да се слага, guardate. За спешни случаи. кое е ретро. Ето това е задната част на сградата. е ретро? Това също е отзад входа, през който ще може да има достъп хората от града. Ето, вижте детелинките. Еко, видите Вижте, използват се и за парапети и в Една от листенцата е слънчев панел, другите са прозрачни. Anche perché chi compra una casa al mare normalmente ama il mare. si appartamenti nel il e questi sono i pannelli. E credo. Questa è l'ultima. Credo sono ultimi tentativi di una torre che stiamo facendo in Istanbul. tipo E' fatta con dei tubi increciati. Che salgono verso l'alto, um, ma questa non l'abbiamo ancora fatta. Ne è come un punta spilli, no? È, s è come se avessimo una calamita e pigliamo delle sbarre uh, e le mettiamo è, dentro. Malco, uh, magnet, na coito, nali, Questo invece è quello che stiamo facendo a New York. È me, è <laughs> Questo è un grattacielo alto come me, è 120 metri. Questo è, è un'altra È un grattacielo largo 25 metri, Shiroc alto è... 120. Shiroc è 25 metri, alto 100 metri, E le camere sono grandi così. E sei... Per gente che si ama molto. E ho, horror, so obichat, samo tam. Allora io ho detto al cliente...

Io vendo le camere a pollice quadrato. na Broadway staite na inch. Hai capito? Così, incardido. E le camere, questa facciata è uguale. Alla prima che avete visto, la doppia facciata, dentro ci sono i balconi, ci sono le griglie, però sono griglie dove scavalchi la finestra e ti siedi fuori a guardare New York. Ma la facciata è assolutamente la stessa come quella che avete visto all'inizio. Qui abbiamo una fassata doppia, la staccata staccata, e dietro c'è il balcone, ma qui puoi scoprire New York. Qui si esce e si va su una griglia, e qui invece sono i balconi medievali. Докато тук виждате средовековни балкони, такива изнесени от сградата, затворени. Хотел и скала Това е стълбата за качването на покривната тераса. Questo è l'interno. Ето ви една вътрешна. Vedete che non ci può кратинка. essere un mobile. Questo è. Vedete, non ci noi. Un posto per fare la pipì e la cacca, basta, finito. Има едно място което да ползваш за тоалетна, мивка. E questo è е, е il per guardare fuori. И това е другото е прозорец за да можеш да гледаш Eccolo навън. E tu Questo è е il posto più usato dai clienti. И това е мястото което най много се използва от клиентите. Този minde. И естествено questo в което се вижда Нью Йорк. Е това е една сграда която правим в Карло. E questo è Cina, questo è Beijing, 270 metri l'uno. L'edificio è, è completamente quadrato. Tutti i balconi intorno e i davanzali sono rotondi perché l'edificio quadrato non costa niente e quelli rotondi altrettanto poco. Uh, сградата е абсолютно квадратна, само балконите са кръгли, защото като правиш квадратна сграда е по-ефтино, а всъщност като я обличеш, с, като я обвиеш с кръг, също не излиза скъпо. И бяхме колокати с един голям 2000 персони. И ги свързахме отгоре с ресторант за 2000 души. А пери чинези, 2000 за китай, персони. Persone... е огромно, но за Китай това прашинки за китайците. Кое сте разпа? а, е А пеза на Което виси във въздуха. E questo è un concorso che abbiamo vinto. Questo è un concorso che abbiamo spiegato. Questi sono video wall. Sono dei, degli ologrammi in mezzo alla scala. Questi sono ologrammi di esobrazioni che ho slagato nella posta di stolba e Su schermi trasparenti. Qui si sposano perché sono matti. And, <laughs> questi poi sono genati, questi sono normali, diciamo, ludi. E questi parapetti hanno dentro dei micro led. Che A sono su, uh, LED e sono diodi, succe... questo è il centro commerciale con merry go round dentro. E questo è l'ultimo lavoro di Shanghai fatto con i vetri di cui vi raccontavo prima, questo è 270 metri. 270 метра, последната ни работа в Шанхай, която е направена с тези стъклени блокове, за които е ви говорих преди малко. това ви благодаря много, изключително много ви благодаря за присъствието. Приятен вечер! <плакова> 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 Bene, domande? Dimmi. Non ho capito. <laughs> due domande e se i grattacieli hanno il posto nelle città vecchie, storiche come Sofia, Roma, Parigi. Allora, hai fatto una, una grande domanda. Oh, che cavolo, una Allora, Sofia è una città con la nebbia. Sofia, per me, è Grazas Magla. È una città Magla, Magla. Dove riconosci...

che venga riconosciuta nel mondo, da da Sofia, da bude v sveta. Nessuno, nessuno può fermarvi, nessuno può fermarvi, dovete solo avere coraggio. Voi non avete voglia di raccontare quanto siete bravi, perché ve lo tenete per voi. Avete paura di raccontare che siete bravi e nessuno vi aiuta a farlo. Не сите да соли. Това, което искам да знаете, че вие сте сами в това да покажете колко сте добри. Вас всякаш вие е страх да разкажете на другите колко сте добри. Никой не може да ви попрече, повярвайте ми, никой не може да ви попрече да направите това, което искате да направите. Алора, вой довете соняре. Така че трябва да мечтаете. сони се реализино. Но, за да може да си осъществите мечтите, довете Трябва малко да се събудите. Е... Eh, в Китай живеят 3 милиарда души. Abbiamo portato tutta del mondo in Cina. От цял свят архитектурата вече съществува в Китай. Но те чакаха. Е, e по ci И в и какво стана, че в Китай отидаха най-добрите хора в света? кози, Поиступаха се от миналото. гранде пасато. А имат страхотно минало. Е, ано гранде И имат много пространство. И направиха едно от най-големите архитектурни бюра, MAD, което, което излезе вече от Китай. Uniti, Europa, и те започнат да проектират вече в САЩ и в Европа. Китайците си отвориха архитектурно студио в Лондон. И тогава, вие ли доверие? Така че вие сте длъжни. Raccontare con... Basta un gesto. L'esempio più facile, Bilbao. Guggenheim Museum. Vedi, voi dovete con un gesto, con una, con una cosa, mostrare un esempio. Bilbao. Guggenheim Museum. Bilbao Bilbao non aveva l'aeroporto. Sofia ce l'ha. Non aveva alberghi a 5 stelle. 5 voi ne avete uno meraviglioso fatto da lui. <glie> insieme, chubav, insieme a di Allora, voi Bilbao adesso ha uno dei più grandi aeroporti d'Europa. 10, alberghi, 10, 10 a 5 stelle. 5 e qualche milione di visitatori, un solo pezzo. <glie> и няколко милиона посетители с едно нещо. Voi dovete tirare il primo sasso nell'acqua, farlo sapere al mondo, единият, един водата, да e voi vedrete che Sofia diventerà, non ha importanza che siano 8 milioni, 2 milioni, 100 milioni, l'importante sono le teste che disegnano, Una cosa questa va tradotta letteralmente. Non ha okay, alcun significato quante persone siete qui, 108 milioni, 2 milioni o 3 milioni. Non ha alcun significato. Importanti sono i capi. E ora voglio qualcosa molto letterale da vi tradurre. Non mi ricordo più. La cosa, no, la cosa importante dicevo, che non ha importanza questo. Quello che è un prodotto non comunicato non esiste. Un prodotto, se non vada... познат, той не съществува. Quindi nessuno di voi racconta quanto siete bravi. Никой вместо вас няма да разкаже колко добри сте вие. E io ho visto i progetti e voi siete bravi. Аз видях вашите проекти и вие сте наистина добри. I vostri colleghi più anziani, i vostri professori Va... sono bravi. Вашите професори, вашите по колеги са много добри. Bisogna prendere coscienza. Трябва наистина да си бръкнете в съзнанието. Io dico sempre una cosa a voi ragazzi. Аз на вас младите винаги казвам едно и също нещо. Che nessuna carovana ha mai raggiunto il suo miraggio. Няма, един, няма нито един керван, който да е стигнал до своя мираж. So no so Но само миражите са правили така, че да се движат керваните. Благодаря. Grazie, grazie davvero.